Твърдо и неудобно легло, решението е Дормео. Постелете топ матрака Renew Natura, който подобрява комфорта и се почувствайте сякаш спите върху облак. Сега на невероятно ниска цена в тази лимитирана оферта. Чудили ли сте се как да направите разтегателния диван или твърдия матрак по-удобни? Никой не харесва усещането от пружини на дивана, нито празнините между тях. Дормео ви предлага перфектното решение. Чисто новият топ матрак Natura. Толкова мек, че ще превърне всяка повърхност в пъшкул от комфорт. Топ матрак, който ви дава повече комфорт. Избран от 100% луксозна мемори пяна за допълнителна опора, проветрив и с 7 зони на комфорт. Повече защита с натурална обработка Clean Effect срещу микроби и миризми. Спете здравословно и безопасно по естествен начин. На удобен разтегателен диван – решено. Твърдо легло – решено. Легла в общежития, къщи за почивка или на път – решението е новия топ матрак Дормео Natura. Чудесна подкрепа за всички нас с различни форми и размери. Просто го обожавам. Люшка ви и ви прегръща. И двамата определено спим по-добре. Ще го намерите в различни единични, средни и големи размери легла и разтегателни дивани. Насладете се на повече комфорт за добър нощен сън с топ матрак от мемори пяна Дормео. Пазарувайте на уебсайта на Дормео или в магазините Дормео Home в цялата страна.